Какво става, хора? Аз съм ЦКТ HD и добре дошли в предпоследният ни, може би предпоследният епизод на кариерата ни с Челси. Имам предвид за първия сезон предпоследния, защото най-вероятно ще има и втори сезон, защото наистина в коментарите абсолютно всички искате нова, нали, нов сезон да направим с Челси и на коментарите бяха, мисля, че 50 коментара и 43-4 бяха да се направи втори сезон, другите бяха да се направи нова кариера. И като казвате да се направи нова кариера, я казвате да се прави Висшата лига, а според мен няма смисъл да се прави, ако ще се прави нова кариера да е в Висшата лига, защото тази ни беше там и да направим следващата да е пак там, не мисля, че ще има смисъл, но според мен да направим втори сезон ще е добре, защото отбора ни е в момента перфектен. Може би там да се вземе, нали, тук там може би още един-двама футболисти да се взема да направим някоя друга промяна и отборът ще стане още по-добър. Така, знаете, че имаме матч с Ливърпул сега, който е вкъщи. Имаме после с Наполи реванш от първия матч, свърши 3-0, и с Ньюкасъл последния матч от сезона. Така, разбрах от коментарите ми, бяхте написали, че щом с Ливърпул ни е вкъщи, нали, матчът, а не е с Ньюкасъл, значи тук ще ни дадат титлата. Така че мисля този матч да го изиграя. Ние трябва да го играем с резервният отбор, после тук да излизаме с титулярите и този ще го симулейтна. Разбира се, ако тук ни дадат титлата, ако ни дадат срещу Ливърпул титлата след матча, ще изиграе и този с Ньюкасъл. Така че, хора, започваме, защото имаме 3 матча за играене. Сонда подава към Долбърг, който търси Рос Баркли! Рос Баркли! Много смешно да на Рос Баркли! Там Риад Махрез после не успява да довкара топката. Защо Баркли би така? Като му дадох дривън шот, той я бие 2 на 2, добре, няма никакво значение. 0 на 0. Знаете, че резултатът нас не ни интересува, дори да паднеме, но все пак ще е хубаво да победиме. Баркли. Търси тук Каспер Долбърг, ще успее ли той да отбележи? Каспер Долбърг! Поредно спасяване, второ на... мисля, че Кария спази, който за момента задържа просто Ливърпул в матчът. О, Баркли сега към Мусонда. Мусонда навлиза навътре. Долбърг към Риад Махрез. Ще успее ли? Не, стига бе, човек. Нарочно го преместих от лявата страна, защото е с ляв крак. И всеки път ми пишете в коментарите да го смена, защото е с левия крак. И ето, пуса го от ляво и момчето просто няма как. Пак не става. Този тъч. Какво прави тук Риад Махрез? Не се знае. Мале, колко си слаб. Лош. Лош топ. Аз как мина, не знам. Първи удар към нашата врата и Ливърпул отбелязват за 1-0. Не мога да разбера тук как не можах да путна Роберто Фирмино или това, кой е той. Добре, няма значение. Ето това е да изпускаш и накрая ще ти вкарат. Абсолютно си важи за този матч. Центриране на задна града. Садио Мане там не можа да надскочи за Пакоста. Мохамед Салах подава страхотен пас и това е 2-0. Просто... какво да направя? Наистина тук нямаше какво да направя. Добре, си ме изиграха. Няма. Изпуснете ли си положенията, приключва матча. И ето тук важи, както казах и преди, абсолютно тази поговорка. Ако не вкараш, ти вкарат и на мене ми вкараха. Да ви кажа, не ме интересува, защото пак казвам, просто трябва да си вземе, да изиграем матча, за да видя купата. Това ми беше целта. И виждате, играем с резервен отбор срещу Ливърпул. Все пак знаете, Ливърпул са на полуфинал в момента на Шампионска лига. Така че не са някакъв случайен отбор. Риад Махрез сега ще успее ли да вкара Риад Махрез? Риад Махрез, да, прави го най-накрая. 2 на 1 намаляваме резултата. И мисля да го извада Риад Махрез, защото така или иначе е толкова изморен, така и да е бавен. Ще вкарам. Не, то всъщност няма кой да вкарам. Ампаду да го вкарам ли? Не, за момента няма. То това ни е единствената смяна, която ще направя по-натам. Така че 2 на 1 намаляваме резултата с Риад Махрез. Най-накрая това ни е четвъртото положение. Най-накрая успяхме да вкараме. Пасът е към Мусонда. Мусонда връща на Долбърг. Кой... а не, това е бил... ще вкара ли Долбърг? А, да, успява! 2 на 2 всъщност. Пасът, асистенцията е на Рос Баркли, не на Долбърг. Но няма никакво значение, защото резултата е изравнен. 2 на 2 с резервният отбор срещу отборът на Ливърпул. Пак казвам, отборът на Ливърпул не е някакъв случайен. Те са на полуфинал в истинския живот на Шампионска лига, така че отборът им е съвсем, съвсем много добър. Така че да направим 2 на 2 от 2 на 0 с резервният отбор срещу тях, мисля, че е перфектно.
Не мисля, че ще опитвам да вкарам за 3 и за 3 на 2, но ако успе, ако имам положение, ще се опитам, разбира се. Сега трябва само да запазя резултата. Добре. Еми хора, това беше този матч. Да, няма да ни покажа титлата тук. Защо? Аз си мисля, че ще ни я покажат. Добре, нали сме домакини или явно някой ме излъгал в коментарите или просто той си не знае, но не ни дават титлата. Очаквах тук. Добре, няма никакво значение, хора. 2 на 2 с Ливърпул. Все пак да не става супер къс епизодът, така че не сме го изиграли на празно. 2 на 2. Добър матч за нашите, за нашите резервни футболисти. Имахме положението да ги победим, но за съжаление не успяхме, но все пак по-добре е хиксът, отколкото загубата. Така че да отиваме към матчът ни с Наполи, хора. Реваншът, първия матч свърши 3 на 0, така че да започваме и да отиваме към Шампионската лига. Добре, хора, започва и най-важният ни матч до момента в нашата кариера. Знаете, казвам го много пъти това, но просто колкото по-напред стигаме в Шампионска лига, толкова по-важен ни става и матчът. Така че реваншът срещу Наполи е сега. Първият матч свърши 3 на 0, хора, така че ще се опитам. Принципно игра защитно, защото не мога. Ние най-вероятно ще играем срещу Барен, ще има реванш от финал от 2012-та ли беше? 2012-та мисля, че беше или 13-та, където спечелихме Шампионската лига с Дидия Дрогба. Просто беше феноменален този сезон, както винаги, не само този сезон. Просто легенда, няма значение, сега не сме, няма да говорим за там. Ето го Ренчин Синя, ето го Еден Азар. Най-добрите футболисти на и двата отбора. Така, какво бях тръгнал да казвам? Да, принципно игра защитен футбол, нали, защото ми вкарват, но сега ще се опитам просто да не ми вкарат 3 гола. Така че, ако няма много положение този матч, просто не се чудете защо, а защото ще се опитам да задържа топката наистина. Ще се опитам да стигнем на финал, защото ми е много важно. Така, това е нашият състав, не мисля, че има смисъл да ви го казвам. Титулярен ни отбор. Много футболисти са дигнали с по едно оверал. От последния път, когато ви показах колко са дигнали, така че Фекир е дигнал, Гомес е дигнал, мисля, че и Мозес също така е дигнал оверал. Така че отборът ни става още и още по-добър от преди. Да видим сега отборът на Наполи. Така, миналия път бях казал Жоржиньо Вайналдум. Да, разбрали сте, ми исках да кажа просто Жоржиньо и ми дойде в главата Жоржиньо Вайналдум. Не знам що съм го казал, нямам си никаква представа, но няма никакво значение. Случват се и грешки стават. Това е абсолютно същия отбор като миналия път имат. Така че да започваме, хора. Набил Фекир сега. Набил Фекир. Ето го тук Андре Гомес. Майко, какъв гол можеше да стане. Просто не знам как. Просто след като се отби топката беше супер слаба. И как и даде така сила, не знам. Но почти влезна топката. Пеперена се намеси. Добре, да видим сега центриране от корнера. Пеперена излиза, пак и лови. Айде бе, Фекир, как няма да го дадеш този пас? Лошо, защото пасът е към майко Брал. Брал, Куртуа. Муква ми игра. Брал там на Куртуа. Не знам кой даде паса. Мисля, че беше Инсиния, но май не беше Инсиния този, който даде паса. Но просто страхотен пас и там само добрата намеса на Куртуа. Просто добре, че беше той. Това ще кажа повече. Муквам, защото трябва да се съсредоточа. Уилям. Към Маркос Алонсо, не знам що. А да, това е Маркос Алонсо. Мората, ето го! Единът испанец към другият испанец и резултата е 1-0. И мисля, че тук приключва всякаква интрига, всякакви интриги приключват тук, защото трябва да вкарат. Колко трябва да вкарат? 5 гола. 4 гола. Как ще ми вкарат 4 гола? Сам няма да се правя някакъв, нали, защото и преди съм го казал много пъти. Като кажа нещо и то се случва. Например, воля 1-0, няма как да ме бият и ме обърна 3-1. Така че няма да се обаждам много. Алваро Мората 1-0. Страхотна асистенция на Маркос Алонсо. Фекир. Андре Гомес към Уилям. Уилям е бърз футболист, така че това не му пречи да минава покрай футболистите на Наполи. Еден Азар! 2-0, 5-0 общ резултат. Наистина, хора. Няма какво да ви лъжа. Преди да почне матч, ще ви покажа, че играем на Legendary. Просто няма за какво да ви лъжа. Не знам, явно аз играя добре, защото принципно играх Squad Battle малко тази седмица, така че може би оттам малко да съм се, нали, понаучил. Не понаучил, но съм позагрял, защото принципно кариера много вече не играя извън камера, нали, без да снимам. Така че наистина не знам, може би аз да съм задобрял. Абсолютно едно и също е, абсолютно една и съща е трудността на Legendary играем и съм сложил там работите да са горе-долу като Ultimate, както си бяха и преди. Просто явно аз нещо играя по-добре или не знам.
Еден Азар от корнера центрира. Еден Азар! Там Мората не успя да вкара топката. Или мисля, че това е Кристенсен, не е Мората, да. Това беше Кристенсен, не успя тук да добута топката във вратата. Фекир към Канте, от чия пробвам. Вижте, вижте за какво стана въпрос. Марио Руи ми подарява топката. Кенеди, ето 3-0. Аз няма какво да кажа. Хора, няма какво да кажа. 6-0. 6-0 играем на Legendary. 6-0. Наистина, какво? Мале, то колко прилича на Давид Уис. Това ме паду. Толкова прилича на Давид Уис. Вижте, Уилям със страхотно центриране. Кенеди вкарва. Не знам. Аз колкото положение имах, толкова голове вкарах. Наистина, не знам какво се случва с футболистите на Наполи в защита и в нападение. Два матча абсолютно нищо не предложиха. Първия матч имаха два удара, Куртуа ги фана и двата. Тук даже нямаха и сериозен удар, те са такива отдалече, сещали се баш в ръцете на Куртуа. Нищо сериозно. Центриране, ето го. Ето го, беше време. Беше време, наистина, не знам. Хубава, е това, ако е така беше играл Наполи, ще стане супер интересни, ще да станат супер интересни двата матча. Единствената им атака, айде да кажем, втората им атака за два матча и те вкарват гол. Много хубава атака, аз тук нямаш какво да направя. Но не мога да разбера, трябваше да стане в 90-та минута във втория матч, за да стане резултата 6 на 1. Аз едно игра в, още в групите сме играеме с Лех Позна. То същата работа. 6 на 1. Добре, хора, на финал сме за шампионска лига. Това може би се знаеше още и първият матч срещу Наполи, но наистина не очаквах, че ще игра толкова зле и вторият. Но това мен не ме интересува. Ще ви покажа лично преди да почнем матча, как пускам на Legendary, т.е. не пускам, то си е. Само смених от 5 минути на 4, защото нямам много време за да снимам в момента и играем на 4 минути матчовете, но вас това не ви интересува, защото мен си ме интересува. Просто ако на мен ми минават бързо мачовете, аз просто няма да можем си вкарам положението, но така съм решил. 6 на 1 срещу на полуфинал срещу Наполи, на финал ще сме срещу Байер Мюнхен, мисля, че, защото не вярвам, че има втори матч. Така че, пак казвам, ще има реванш от Шампионска лига 2012 година, мисля, че беше. Взехме 7 500 000. Мокве, бе, Мартин Тайлър и Алан Смит, като почва да ми приказва тук това класиране. Така че това ни е последният матч сега срещу отборът на Нюкасъл. Да видим само с кой ни е финалът. Би трябвало да е с Байер Мюнхен. Не мисля, че Тотнъм са имали втори матч, така. Я да видим. Да, с Байер Мюнхен, хора, играеме. Ще има последен епизод, който ще бъде само на финалът срещу Байер Мюнхен. Така, този матч, хора, обаче се чува дали да го игра. Не знам дали ще ни покажат титлата, защото не сме вкъщи, разбирате ли, away, home, away, смисъл, значи сме гости. Така че не знам дали просто ще изиграя матча и няма да ни дадат титлата, сещате ли се. Но ще го изиграя, хора, последен матч ни е в това. Би трябвало да ни покажат титлата, защото до момента не са. Това не ми се случва за първи път. Преди няколко кариери, аз лично като си игра кариера, така ми се случва и не мога да разбера сега защо. Чайте, аз ще направим и даже някакви смени, защото така или иначе ще пусна хора, които не са играли чак толкова много този сезон. Марес няма да го вкарам, защото много ме изнервя за момента, няма да го вкарам. Баркли ще влезе на място на Фекир. Кристенсен тук ще влезне. Знаете ли кой ще влезне? Ще влезне Гари Кейхил. Все пак ни е капитан и ни е в истинския живот. Имам предвид в истинския живот капитана, като играе понякога, защото много не играе. Ще влезе и за Пакоста на място на Мозес. Това е, не мисля, че има друг кой. Drinkwater ще го вкараме, може би и него, всъщност. Всъщност няма да го вкараме него. Добре, това са смените, няма какво повече. Договорим на 4 минути, виждате на Legendary, цъкам хикса, играеме, така че започваме. Долбърг замахващ, успе ли да отбележи Долбърг? Удар и първо спасяване на вратарът на... който е черен, на Нюкасъл, не знам кой е това вратар, за това казах, защото е черен. Той беше топката баш в него, той е лагна. Добре, няма никакво значение. Първи удар към вратата на този пич. Ще успеем ли да вкараме от този корнер? Удар! И топката е изчистена от голинята. Рос Баркли към Каспер Долбър, който със свинец шот вкарва уникален гол. Какъв гол на Каспер Долбърг, никакъв шанс за вратарчето на Нюкасъл. И резултатът е открит 1-0.
уникален Каспер Добър. Просто за това ви казвам, трябва ли ви млад футболист за кариера? Не е най-бързият, но със сигурност здрав е. Има много добре се повратлив е, това искам да кажа. Има уникален удар. Вижте за какво стана въпрос. Няма какво да кажа. Уникален Каспер Добър. 13-ти гол в висшата лига като резерва влиза постоянно. Така че е просто уникален. Каспер Добрък успя тук да си отнеме топката от защитникът на Нюкасъл и прави резултата 2-0. Каква грешка в защитата на Нюкасъл? Не знам кой е този защитник. Просто не знам. Принципно единия име е Ласелс, но не знам другия кой име от централните защитници. Принципно Мбамбали имаха един. Не знам, няма значение, защото той прави страхотна грешка. Не знам кой е този. О, мисля, че това е той, който беше в Хъл Сити. Далсън ли беше, нещо такова? Не знам, беше капитан на Хъл Сити. Не съм сигурен. Няма никакво значение, резултатът е 2-0 след това хубаво изпълнение на Каспер Долбърг. Не мога ме бутнат, браво е Долбърг. Каспер Долбърг ще успее ли да отбележи хетрикът си? Да, прави го без проблем. Хора, наистина, принципно вратара няма никакъв шанс и за трите гола, които вкара той. Но си личи просто, че този вратар е повече от 70 оверал, не му давам. Наистина, как се мята, просто наистина лечимо наистина. Така, 55-та минута, правиме смени в нашия отбор. Така, ще влезне Фекир, защото той е заслужава да дигне купата, нали? Ако дигнем купата, разбира се, защото не се знае. Мората ще влезе на Каспер Добрък на мястото. И Моза ще влезне по-късно на място на Запакоста. Искам просто да са вътре всичките футболисти, които наистина всеки един заслужава да дигне купата, нали? Имам предвид, ако ни я дадат и ако ни дадат, нали, имам предвид тези, където се радват. Защото принцип някои футболисти не ги дават и искам да се радват всичките, които са заслужили най-много, защото цял сезон и Мозес и Мората и всички играха много добре. Браво, бе! Браво на Запакоста, тук успя да отнеме топката и подхващаме след неговата хубава изява контратака. Сега Мората е с топката. Подава към Уилям. Уилям! 4-0! Аз не знам какво се случва с мене. Наистина, много зле играят обаче съперниците шуме, но наистина аз имам някакво чувство, че игра по-добре от преди. 4-0, 65-та минута, 64-та. Няма смисъл да гледаме повторения. Кой гол е това на Уилям? 10-ти гол на Уилям от началото на сезона. Наистина, резултатен сезон имахме ние, защото доста голове вкарахме между другото. Нямаме футболист, който е с 20-25 гола. Имаме двама футболисти. Мората мисля, че има 15 или... Не, мисля, че 17 гола или нещо такова. Долбърг има 15. Само те двамата са вкарали 30 гола почти. Така че, даже повече от 30 гола. Така че, браво на момчетата. Имаме други с по 10 гола. Ще видим. Другият епизод ще го направя така, че след като направим, нали, изиграем финала, нали, дай Боже да го спечелиме, ще дам склад репорт, нали, всички голове, как всеки колко се е развил този сезон, така че е интересен, не го пропускайте със сигурност. Си избиват топката и тук някъде, да, ето го и последният съдийски сигнал, хора. Официално сме вече шампиони на Висшата лига, защото няма повече мачове. Въпросът е, че явно пак няма да ни дадат... Нали, титлата, да, няма. Еми, аз нещо не мога да разбера къде съм го скипнал. Би трябвало сега да ни дадат да се кефиме. Не, няма да ни дадат титлата. Еми, аз... Миналия път някой ми писа, че съм скипнал титлата. Не съм скипнал, където се радваха. Това беше. Явно титла във Висшата лига няма, не знам. Аз това очаквах, затова играх матча, добре, няма никакво значение. Еми, хора, шампиони сме, повече няма какво да кажа, заслужено ги смачкахме и тук. Нюкасъл няма ли се нито един удар към вратата, така че хора, другият ни епизод. Финал Шампионска лига срещу отборът на Байер Мюнхен. Не го изпускайте, със сигурност не дейте. След като свърши матчът с Байер Мюнхен, ще направя един склад билдър, какво говоря, бе? Склад репорт. И ще покажа всеки кой колко се е развил, колко гола е вкарал за този сезон, кой колко е помогнал на отбора. Така че не го изпускайте, следващият ни епизод ще е уникален. Надявам се, че ще успеем да вземем финала. Не се знае нищо,
пак видяхте, казах ви, играем на Legendary, показах ви и двата матча, наистина играем на Legendary, няма какво да ви лъжа. Така че хора, ще успеем ли да се време 150 лайка на този клип, съм ни много, много благодарен. Това ще е всичко от мен. Чао, чао!